100 години ни делят от официалното обявяване на Варна за морски курорт. Датата е 10 юни 1921 година, а пътят на развитие на града, за да достигне сегашния си блясък и известност, е дълъг и изпълнен с трудности. Благодарение на природните дадености, както и на находчивостта, знанията и упоритият труд на редица именити личности, Варна започва своето изграждане като курорт от национално и международно значение и нито за миг не спира да надгражда, за да бъде на нивото на световните морски курортни градове. След тежките за България войни в началото на 20 век и последствията на Ньойския мирен договор, градът загубва своето търговско значение. Замира търговията и свързаните с нея внос и износ през Варненското пристанище и все по-трудно може да се осигури поминък на населението. Безбрежното Синьо море във Варненския залив обаче се явява най-удачният икономически изход за варненци. Първото, с което се залавят варненските общинари, е да превърнат града в модерен морски курорт и да осигурят препитание за обеднялото население. Обявяването на Варна за морски курорт става официално на 10 юни 1921 година от тричленна комисия, оглавявана от Йордан Пекарев, изпълняваща роля на общинска управа. Повече за модерната история на Варна разбираме от едноимения музей в града. Срещаме ви с Траян Димитров, уредник на музея, който разказва за сградата, за развитието на града, за ключовото значение на Варна като пристанищен град и начина, по който е бил управляван преди 100 години, за да може още тогава да бъде обявен за перлата на българското Черноморие. Самият музей, неговата сграда, е една от най-старите във Варна, които са запазени. Самата сграда е строена след една от руско-турските войни през 30-те години. Не се знае точно за какво е била предназначена сградата. Знае се, че през 1851 година тук се помещава Белгийското консулство. След това става хотел, сградата е от частен тип. И може би една от най-пикантните части е това, че от освобождението до някъде края на Първата световна война, тук се е помещавал една част от затвора на Варна. След това вече самата сграда, тук се помещава реквизита на театъра. Края на 60-те години вече се взема решение тук да бъде направен музей тогава на революционното движение. Сградата е била на два етажа, а когато се взема решението да се направи музей, се прокопава третият етаж. Самата експозиция в този вид е от 2000-та година. Музея е в три зали, да разкажа малко повече за тях. В най-долната зала се показва икономическото развитие на Варна през годините от освобождението. Там могат да се видят първата печатарска машина, която е във Варна, част от ежедневниците, които са излизали тогава. Пример, давам с вестник Черноморе, който даже излизаше и доскоро. Също така може да се види един от първите станове, които вече са машинни, а не ръчни. Също така могат да се видят част от занаятите, как са изглеждали едно време дюканите. Също така има възстановка в снимки, как е изглеждало самото пристанище преди освобождението и след, защото това е много интересно и важно за Варна, като морски и търговски град, понеже преди това то е било, самото море, пристанището е било плитко. А след освобождението, кога започваме ние да строим пристанището, го прокопаваме, за да могат самите кораби да стигат до морето, а не с други по-малки корабчета, два пъти да се пренасят товара, който се оскъпява. Един от най-ценните ни реквизити е докерски самар. С него докерите на гърба са пренасяли по-тежките товари. А как тези реквизити стигнаха до вас? Основно чрез дарения, събирани през годините. А това са от варненски фамилии, които са поредица от хора, живеещи във Варна и които са съградители на града? Абсолютно, плюс вече част от предприятията, които са затворени, не съществуват. От тях също сме получавали доста неща. А в най-първата зала, кое представлява най-голям интерес за посетителите? Казахме за това колко автентични са вещите долу и все пак кое представлява най-голям интерес за гостите? Долу почти всичко е интересно, особено за по-младите, защото повечето не са виждали, примерно, ютия, която работи на въглища и се нагрява. Също така самара, аз на учениците им го давам на тях за пример, че който не учи, нали, как е използвал пък тялото си, нали, как е бил използван. Също така, може би, за руля на първия моторен кораб, галата, снимките, които показват как Черно море е било замръзнало и хората си ходили пеша до галата. Има наистина много интересни неща.
Познават ли обаче варненци историята си? Когато говорим наистина за история, няма как да не обърнем внимание върху съградителите на Варна, именно кметовете на града. Втората зала говори точно за това. Ами, една част от тях са запознати, но повечето може би наистина не се интересуват. А кметовете на Варна наистина имат изключително голям принос. Ние сме направили възстановка на кметския кабинет на най-дълго управлявалия кмет, инженер Янко Мустаков, който е управлявал цели 7 години, което за онзи период наистина е било доста дълго време. Също така имаме снимка на кметовете на Варна, които са виновни в кавичка за построяването на театъра, понеже след Първата световна война почти няма никакви приходи, държавата е обезкървена и хората, варенската общественост решава сама да събере пари, за да бъде построен театъра. Именно затова той се строи близо 30 години и наистина неговото откриване е нещо грандиозно. И това е символа на усилията на гражданите. Те да постигнат нещо важно, което да остане за града. Говорим за културно-историческото и архитектурно наследство. Точно така, да. Ами да кажем, примерно какви хора са акцентирани като съградители на Варна в архитектурен план? Говорим за Шиваров, говорим за Дапков. Инженер Янко Мустаков също. Те имат участие също така и в проекта за морските бани, за самите кабини. Наистина варненската общественост от освобождението до 1944 година изиграва изключително голяма роля за развитието на града. Просто самите хора имат голямо отношение, обществено. И това е, може би, разликата за след това. Аз давам пример точно с тази картина на посетителите и за днес. Кога ще видим толкова представители на различни партии, които да бъдат събрани на едно място, защото са постигнали нещо. Тогава просто всички, независимо от своите възгледи и убеждения, са работили в името на града. Като документ, кое според вас представлява най-голяма ценност? Те са поредица от документи и все пак? Ами, в нея зала, може би, поканата до Негово Величество за откриването на морските бани през 26-та година. Откриването на морските бани пък е едно от най-голямото значение за Варна, като в обявяването му на курортен град. Именно по този начин пък Варна се възстановява от Ньойския договор. Да кажем за този период. Ами да, след Първата световна война, когато Добруджа е отнета, а Варна вече е утвърден от преди това като морски търговски център, ние няма какво да изнасяме. Самия град изпада в голяма безработица, понеже почти всичко е съсредоточено долу на пристанището. Но когато няма товари, хората няма какво да работят. Именно затова и обществеността започва да се чуди по какъв начин градът отново да бъде вдигнат. Той тогава вече е към 70 000 жители, населението трябва да има поминък. И може би най-важното нещо е, че с царски указ през 21-а година е разпуснат Общинския съвет на Варна и е назначена тричленна комисия с председател видния земеделец Ордан Пекарев. Те пък приемат постановление, точно което има за цел Варна да бъде издигната в курортен град. Това е може би най-важното, което правят и до 25-та година кметовите пък след него продължават в тази насока развитието си. 26-та година, както казахме, вече са открити официално. Иначе на 19 юни 1921 година е откриването на банския сезон официално. Ами да кажем малко повече за това как Варна се умява да привлече туристи от от цял международен план. Тук идват не само българи, не само нашите съседи, които са близки до нас, но и поляци, идват хора от Германия. Основно чрез реклама, понеже след като бъде Варна обявен за курортен град, самите управители на града имат право да сключват договори за заеми, също така имат право да взимат курортна такса от летовниците. Много любопитно е самото мнение на българската журналистика. Нали, може би и това ще ви е интересно и на вас, че в началото основно гражданите възприемат идването на курорт във Варна като болнолечение. Но вече края на 30-те години, както пише един журналист, освен болните, вече хората идват да покажат своя социален статус. И почват разни безделници да се пречат охолнически на тези, които идват да се тогава да дойдеш. Чешките журналисти пък отбелязват от един голям техен вестник, че тук вече Варна може да спокойно да се конкурира с Монте Карло, с Ница. Тогава ли Варна се превръща в перлата на Черноморието? Точно така, да. Понеже се
инвестира изключително много в самото градоустройство. Има широки булеварди, изключително много зелени площи, на които може да се починеш, да се скриеш от слънцето. Също така и самия климат тук предразполага наистина това да бъде перлата на Черно море. Толкова ли дълновидни са били управителите на Варна тогава? Говорим за съградяването на града, за историческото ядро и не само изграждането на улици, които към наши дни ни се струват тесни, обаче сякаш не е точно така, проектирани са достатъчно. Ами да, смятам, че те са били изключително дълновидни и наистина са имали много правилна мисъл за развитието на града. Щом дори и чужденците го оценяват това, вие може да вземете пример просто и за развитието на Варна като курорт, нали, морски курорт. Отделно с това, че идват летовниците, които да използват морето и слънцето, също така се развива и културата. Заедно с това, кметът Петър Стоянов през 25-та година взима решение за откриване на лигата за Варна, за лобирането. Започва също така фестивала Морски звуци, на който пък Варненско лято е наследник. Долу в едната зала нашите посетители могат да видят специално един роял плео, който е закупен тогава пак с дарения точно за тази цел. Наистина има изключително много неща, които са постигнати и са направени. За самите летовници са организирани разходки с морето, в морето с лодки. Които се правят и до днес. Да, но тогава е имало, примерно, концерти от лодките. Хората по заведенията, по ресторанти са слушали музика от самото море. Имало е бенгалски огньове. Просто са мислили изключително много за това как да привлекат туристите, залагайки на рекламата. Също така са правени много конкурси. Един от които е за бански костюми, въпреки че тогава те са били доста по-старомодни и облечени. Също така имало царица на плажа, конкурс, който също е предизвикал много полемики, понеже в началото местното население е смятало, че да дефилираш по бански костюми е неморално. И основно конкурса е печелен от чужденки и софиянки. Ами, добре да кажем обаче нещо друго. Може би тогава хората са мислили, въобще варненската общественост е мислила в посока града да не бъде само туристически, а да бъде притегателно място със своята историческа част, а именно с изграждането на редица музеи, част от които е дори, можем да кажем, че и аквариумът е своеобразен музей, защото в него могат да се видят изключително ценни артефакти. Това е абсолютно така. Във Варна се преплита модерното с античността, което почти в нито един друг град го няма. И туристите, които идват да посетят Варна, могат наистина да видят много неща, да се запознаят с богатата култура, с богатото наследство на Варна, още от античността. Могат да видят, както казахте и вие, музеите във Варна има над 7 музея, които представят нашето наследство. Сега в момента се намираме в една от най-интересните зали, където тук е възстановен буквално живота на Варненеца и това, което е било важно за него, дори модата на времето, която е била актуална за тези години. Точно така. На третия етаж ние пресъздаваме чрез интериор част от емблематични сгради на Варна. Тук нашите посетители могат да се потопят, да усетят духа на миналото време, могат да видят, че за дамите е било изключително важно да носят шапки. Тя е била, може би, най-важният предатък за една дама да носи шапка. Могат да видят как е изглеждала една стая в първия небостъргач, хотел Лондон, който е бил на цели 4 етажа с асансьор, нали, пак първия, който е. Могат да видят как е изглеждал един дом, с какво са се занимавали хората в свободното си време. Че да си направиш една снимка не е толкова лесно, както сега с телефона, е отнело изключително много време. Могат да видят как е изглеждал един ресторант, могат да видят много неща, как се пресъздават. Виждаме дори възстановка на плажа, как е изглеждал плажа. Ами плажа, да, той е все пак като морски град е нормално да пресъздадем. Има възстановка на една морска кабина, как е изглеждала през 20-те години. Интересното за тогава е, че мъжете и жените са се къпели отделно. Имало специални кабини за тях и е имало жандарм, който е следял за морала на плажа. И да не се смесват двата пола. Да. И точно пък чуждите туристи спомагат това да отпадне, понеже те се събират на един протест пред общината и започват, че повече няма да посетят Варна. Ако този морал не бъде отпуснат малко. И това разделение продължи да, този начин. Да.
Ами добре, да обаче пък и да кажем тук, коя е най-атрактивната за посетителите част на третата зала? Кое ги интересува повече хората да видят как изглежда един дюкян, една мирария или пък, примерно, както сега се намираме в една стая на варнец? Ами, за всеки посетител е различно. Някои остават впечатление от модата, други от хотелската стая, как е изглеждала. Малките деца, понеже имаме кът направен с детски играчки. От нашия период също остават впечатление. Някой казва, че играчките преди са били по-хубави, отколкото сега. За всеки един посетител има по нещо, от което да се удиви. Всичко най-интересно за историята на Варна може да бъде видяно в музея, който отново приема посетители при строги противоепидемични мерки. През зимата музея за история на Варна е отворен от понеделник до петък, а през летният сезон работи и през почивните дни.